Танцови стъпки, интензивни тренировки и шеметно представление. В този тимбилдинг всеки участник разкрива своя талант и е част от неповторимо шоу. Здравейте! Аз съм Любомир Стоянов от Events Bakery, където организираме вашите незабравими събития. В тимбилдинг програмата ни Танцуващи звезди предизвикваме всеки да излезе от зоната си на комфорт, като покаже своите танцовални умения. Професионални инструктори по танци ще помогнат на отборите да научат хореографията на характерна песен. Времето за тренировки е 4 часа. Докато всички разучават танците, нашият екип ще построи сцена, декори, ще добави силна музика и ефектно осветление. Ще завършим деня с изненада, като раздадем аксесуари, дрехи и реквизит, за да направим атмосферата още по-автентична. Следва голяма доза адреналин. Всеки отбор представя своя танц пред жури. То е непоклатимо, неподкупно и тотално непрофесионално. Отборът с най-висока оценка получава награда. Тимбилдинг програмата Танцуващи звезди е подходяща за екипи от 50 до около 100 човека. В нея разгръщаме умения за приспособяване, научаване на нови умения, спортен дух и дисциплина, внимание към детайлите. Програмата може да се реализира в повечето 4 и 5 звездни хотели в страната и чужбина. Нека заедно да намерим новите танцови звезди на България. Разберете как да получите тимбилдинг приключението чрез сайта ни eventsbakery.bg. В него ще откриете още тимбилдинг програми за малки и големи екипи. До скоро!